Телефона Пловдив майна вече не е витрина. Купона Пловдив си смени района. Сега е под мащабите и целия град ти му е гот, макар и чат пап. Зарко все пак да си спомня как преди години, когато днешните мадани бяха бандини. А това май на Петю нито за момент не беше и помисъл, че ще стане президент. Густо май на Филибето, ето мястото, където чака вече на Гизмето. Кифли фраш, кифли фраш. Густо май на Филибето, ето мястото, където чака вече на Гизмето. Кифли фраш, кифли фраш. Какви музика ти в Пловдив са родени? Личо с тон за Жоро Гъкъв, все от Бохиени. Но Хълфри се пропи, Милчо се спаси, само Оги като прави гащи още виси. Пловдивските кръчми също мога да разкажа. Ето тази на Герджика, там на два етажа. Медене се събираха и млади и стари, пиеха, пееха, набиваха бомбари. Густо май на Филибето,